втората голяма група българи, това са българите, които работят тук, преподавателите. Имало и немалко лекари, но вече основно са станали преподаватели. Това са хора, които са помогнали за изграждането на Тунис. Продължават да го правят и до днес. Изграждане на институциите, изграждане на кадрите, много от които заемат висши позиции в тунизийското общество, за което сме благодарни както ние, така и нашите тунизийски приятели. Това е, което ни събира на 24 май. Това е нещо, което е съхранило България и българите, нашите традиции и обичаи, което ще ни съхрани за в бъдеще. Традиционна и българската трапеза. Благодарим за вашият принос, за да бъде тя наистина пълна, богата, красива. Благодаря също на екипа на посолството, без който нямаше да можем да организираме това скромно събиране и да ви пожелая приятно изкарване. Благодаря. Само още една вметка от вчера, сигурно някои от вас знаят Евровизия. Имаше второ място, което е голям успех и ще пуснем песента на Кристиян, за да можем всички да се насладим. Благодаря. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи. Здравей, караме някак си, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг ни те троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък злото забрави. Дали актьори сме театър, театър добър, но малко лош. Ранима струна е душата, всяка нощ. Дали актьори сме театър, театър добър, но малко лош. Ранима струна е душата, всяка нощ. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли виждаш в съня си своя град? Кажи ми. Здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся вас, търся вас.